Въпросът се посветил нас малко след 8 сутринта. Владимир Каролев беше открит в тежко състояние в района на Жабешкото езеро в Пирин рано тази сутрин след няколко часова акция на планинските спасители. Икономистът изчезна вчера по време на спускане с сноуборд. Какво е състоянието му в момента, ще научим от кореспондента ни Станислава Николова. Добро утро. Владимир Каролев към момента е настанен в болницата в Разлог в тежко състояние, приет в безсъзнание. Настанен е в хирургия с множество травми, тежка мозъчно-черепна травма. В момента комисия от лекари обмисля дали и как да бъде транспортиран към столично заведение. Повече за акцията вижте. 12:40 двама души от групата го намериха. Намериха го, казаха, че си намери. Групата се преорганизира, за да се отнесе инвентара, защото те го бяха намерили в безпомощно състояние, в безсъзнание, не може да мърда, не е контактен. И в 4:30 сутринта го предадохме на спешна помощ Банско. И късмет, че го намерихме в тъмното, защото акцията беше много трудна, тъмно, много рискована, в много труден терен. Според спасителите от планинска спасителна служба Банско, Каролев получил нараняванията си след падане, продължило около 400 метра. Оставаме тук, за да проследим събитията. Ще продължим да следим за състоянието на Владимир Каролев след инцидента в Пирин планина. Станислава Христова, наживо, благодарим ти. Временната парламентарна комисия по ревизията на управлението през последните 10 години ще слуша днес регионалния министър в оставка Петя Аврамова. Тя ще бъде питана от депутатите за дейността на дружествата Автомагистрали и Български ВиК Холдинг, както и за изпълнението на националната програма за енергийна ефективност на жилищни сгради. Междувременно стана ясно, че прокуратурата е започнала проверка на твърденията на бизнесмените Светослав Илчовски и Иван Ангелов, които бяха изслушани по време на последните две заседания. На комисията Илчовски обясни пред депутатите, че бил изнудван за пари от управляващите и приближени до тях бизнесмени, а шефът на фирма Градус Иван Ангелов го обвини в лъжа. Шестокласниците и 11-класниците се връщат към присъствено обучение от днес. По заповед на здравния министър в оставка, това ще продължи поне до края на месеца, а до края на тази седмица заедно с тях присъствено ще учат и децата от 5, 9 и 12 клас. Зрелостниците завършват учебната година на 14 май. Днес се очаква доставка от над 273 000 дози от ваксината на Pfizer у нас. На този фон ваксинираните през последното денонощие са над 5600 души. В болници в страната се лекуват малко под 6000 души, като 562 от тях са в интензивни отделения. 241 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 5853 теста. Така положителни за последното денонощие са малко над 4% от всички направени тестове. 207 души са оздравели. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с утрешния блок и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Ева Кикерезова.